хора, сега ще играем на Майнкрафт. Ще продължим да си направим коледното дърво. Малко закъснях, снимах, затова повтарям. Аз излизам. Чай да ми излезне и на мене. Да, извиня се, сърнични писма. Просто в училище има малки лапета и те викат като... Не псувай, не псувай. Няма да сме псувачи машини, човек. Мемето Джойна. Почти Джойна. Ето го мемето Джойна, моя Джойна на майна Джойна. Мануил Джойна. Много ме интересува Еди къде Джойна, бат. Еди, виждам ти никнейма. Аз също ти го виждам. Ето го Експлора. Аре бе, накъде? Не, после. Първоначално прилагам, а после няма. Holy moly! Къде как обикновено зови? Шит, хора, колко съм гладен. Емо да направим пик дърво, емо да направим елката. И чакай малко, изчакай, да. Обаче, дай ми на мен сапингите и Мануил и още. Изчакай да си покъсва. Окей, хора, аз съм там. Дай... Да, Мануил. Да. О, къде сте бе? О, найс. Сега вече it's time to give Бруди Дор, pictures. аз ви виждам никнейма. Аз Бруди Дор. Тук, мите, където съм аз. Ето тук, става ли? Хора, Готов ли си? Давай. Шит. Чакайте, видях някакво име. Що Не се ме получаваш? интересува. Не става. Защо? Виждам някой да плува. Аз съм. Това е Боби. Боби, трябва да ми кажеш къде Ама лота, шит. Що не става? Не знам и аз не знам, човек. Чак сега ще знам. Аз не знам какво ще трепете, ама... Не мисля, човек. Не Трябва да сте близо до вода, за да расте дърво. Не е задължително. О, хванах някакво богатство. Опа. Не стана ми, съжалявам. И да знаете, хора, в клипа ще ни около 15 минути още. Да. 15 минути, защото на някакво... Виждам някаква дървена къща, ще влезла да избия хората вътре. Не бе, Това съм аз. Добре. Извинете. Ако ме пипнеш веднъж, ще умра, моля да ме бъде. Айде да те пипнеш. Не, моля те, човек. Моля те, много пасно ще умра. Много важно. Извинявайте за звънеца. Дай да Сложи ви... ми копирайт на скина, човек. Ти си копирайт. Откъде съм ти го копирайт? Аз съм същия скин. Кой копирайт? Той се намерил този скин. Да бе, гения. Окей, тук виждам някакви стълби не водят до никъде. Не, кой запушва пещерата? Не знам. Чакай, аз ще чакай. Някой ще ми даде ли някакви прости айтеми? Чакай, аз ще по... Защо ти има една дърво е там? Имаме една дървена. Дърво трябва да е там. Ето, ела кирка. Дървена, аз имам дървена кирка. Хайде, Уизи. Уизи, дай ми кирка. Малко по-трошено. Чакай, аз ще му дам. Айде, Уизи. Чакам те 5 часа да ми хвърлиш кирка. Опа, Ланка, ето. Ама сега ще си направя брава аз. Хора, падах в дупка, помощ. Къде? Това е трап. Боби ли го прави? Това няма трап. Хора, айде запътваме вътре прасета и животинки, за да може да вкараме такова. Хора, прасето иска влезе. Прасето влезе, човек. Прасето, имаме прасета. От тук, от сега има. Не, човек. Именно за това. Сега ще го за... Значи всички да затваряте вратата. Не, хора, аз ще го затапя вътре. Знам Къде как. е съседите да го пусна? Вътре в това. Вътре. Не отваря вратата, човек. Не отваряйте вратата. Всички, не е почнало. Всички да... Ти го е тук вътре в дупката, човек. Не, затвори вратата, Еди. Шит. Ще не умея. Да убием ли прасето? Не, извинявай. Той прасе, кога ще го ядем? Дай ми вълната. Сега. Ще го колим на Коледа. Трябва си клипа заради теб. Яри го. Всичко на ново. Не, просто ще го започнем. Не идвай. Тук ще лопна прасето. Абе, то мога да прескача да ги. Знам, а сега ще го лопнеме. И здравейте, хора, аз съм Гемен Експлозив. До мен е Мануил БГ, мемето Лизитник, гледаме. И да, толкова си добър, бе. Ние да обиколихме са прасето, което ще го Пазете ядем. се, хора! Пазете се! Той излезе. О, аз мога да направя! Мога да направя! Болмил! Аз мога да направя! Не го би, човек! Не го би! Направиш ли болмил? Вкара го! Не го вкарам. Аз ще го вкарам обаче. Хора, аз отивам за дърва. Нищо, че Влизай, Костюмгил! може да е тъмничко, ама ще избия там колко мога. Е така.
Излизай, човек. Имам ябълка. Имам ябълка. Прасето излезе. Лошо прасе, лошо. Защо? Лошо прасе. Прескачате ограда. Аз ще фарма, ако има някой война. Направи го. Направи го. Хора, сега ще го градат това мазно прасече. Извинете хора, обаче Уизи Хекс не ме спомена май. Аз съм мемето БГ. Да, до мен е Извинете, аз съм Game Explosive, сега как ще играем на Minecraft. Също Мамино БГ е тук. Той отскоро започна да качва клипове, както и мемето БГ. Аз още не съм качил, ма ще кача. Заминали прасета, хора, заминали прасета. Ами то замина. Отиде на екскурзия, хора, отиде на екскурзия. Това прасе сега ще го убия. Не те Зомби с гоня, майко. Или е нормално зомби, нормално. Това зомби сега ще... Зомби вилчер, хора, зомби вилчер. Зомби вилчер, не го убивай, не го убивай никакъв случай. Абе, не убих бе, това беше нормално зомби. Убих нормално зомби бе, хора. Ама трябва всички да легнем за да спиш. Нали се сеща. Само ще му се запомати спална. Не, има монстър. Защо аз крави? Тук има крави. О, шит. Умрях, хора, умрях. Бати. Бъгя се. Бъгляни. О, мада. Аз левитирам. Погледнете ме. Аз знам, това е един бъг. Хора, имам 4 месо, 3 кожи и 5. Аре, Disconnected from the server. Да, знам. Аре, наново. Не, хора, не, няма смисъл. Няма смисъл. Не, защо? Винаги трябва да има такива. Аз джойвам при Уизи Хекс. Аз няма да почвам. Няма да почвам. 3, 2, 1, бъд. И здравейте хора, аз съм Уизи Хекс. За мен е Game Explosive, мемето БГ, Мамино БГ и Explore. И ще играем Minecraft. Моля да се този мини звънец. Извинявайте за звънеца. Малко е. Знаете, че елката не ви се получи. Не знам защо. Би трябвало да се случи, но... Не трябва. Не е Аз ще щупя това тук, където вие сте. Game Explosive излезна онлайн. Зомби, да убия ли зомбито? Не е вилиджър. Какво? Да, и... Чакай малко ми бъга първо. Да, може. Не, едно зомби почна малко да ме фармя, но видях сметката. Фарма от тебе. Имам 4 меса, ама не са изпържени. Ама не съм гладен. Вижте, едно селе. Мъчите се. Еди. Аз ще дам вещица зомби! Вещица! Не, вилиджър зомби! Вилиджър, остави го! Влизай в къщата! Никакъв случай не го убивай. Чакай! Ама човек... Почна да ме фарми! Ще го излекуваме и чакайте, ще го пратя в къщата сега! Нека с меча! Не с меча, с ръка го подмина, но не го убивай. Или с нещо... Виждам го, еди, бягай назад, човек! Бягай от него, бягай, аз ще... Знам, че си тук, много си нахален! Аз бягам към къщата. Не. Бягай, човек, бягай! По-добре той те убие, отколкото ти него, човек. Да. Така, давай, влизай! Не го убивай! Нека да влезе, То ме фарми! Излезте сега! Вие излезте, давайте! Мене ме нафарми! Мене ме нафарми много яко! Не, факаното зомби, защо искаме? Ще го убиваме! Мене, хора, мене! Той мина през мене, за тебе! Той е за теб! Той е твоя родна душа! Кой иска да ме убие, защото аз го... Човек, ако ти влезе в къщата ти и аз ще направя път да излезе... Ще направя трап! Това го уби! Ще го направя трап! Той ми достатъчно трап! Не, защо сега го тя? Аз готвя. Сега, човек лопата! Леле! Виждаш, човек, върти се... Ще го направя трап! Ето го, сега ще го вкарам. Да, човек, аз ще направя дупката, пък ти ще го вкараш. Някакви дупки отвънка. Крипе, сточи дупката!
умрях. Крипъра уби всичко. Къде? Крипъра ни на фарми, бат. Къщата трябва ли? Крипъра ни Не, на фарми. обаче мисля, че уби вилъчера. Други двар го убиха. Да, вилъчер е мъртъв. Емо край. С тебе няма сега да се върнем, не може. Не, ще върнем. Вижте ли никнеймовете? Не ги виждаме. Аз знам на къде е, еди след мен. Аз знам. Идвам след тебе. О, то крипър. То крипър ни на фарми, бате. Виждам вече къщата, мога да скоча във водата. Бати, И сега време за малко паркур. За тебе има парк, човек, а не зомби вилъчер. Бебе зомби вилъчер. Къде бе? Зад тебе. Беби зомби виличър тук долу. Да, бе. Го е. А, то ме фарми. Не дей, човек. Не е проблем. Зомби бебето е... Виждам пещера с експлодън падна долу. Еми, експлодън умря. Експлодън умря. Не е падна долу в това, там ще отцепя. Кой умря? Не, зомби не е това. Аз съм при експлорър. Аз влизам в някаква пещера. Ей, вие сте точно над нас, знаете ли? Хора, вие сте върху нас. Ето ме, аз съм в тази дупка, виждам къщата. Сега само ще изкопая този дърт и ще се кача горе при вас. Човек, спокойно, еди, събрах ти нещата и твоите и моите. Събрах ти. Да, човек, събрах ти. Спокойно. Аз се качвам горе. Не е проблем. Нещата са прави. Ехо, Game Explosive. Еди е тук. Сега нещо убира. Сори, не беше нарочно, е. Той уби мене. Еми да, той пак може да си такова зомби бейби вилъчера. Виждам паяк в далечината. Трябва ми меч. Дръж. Еди, зад теб. Дай, метай. Метай. Сега отивам и ще му видя сметка. Аз ще и го да кракна пая. на меч. Съм угоднял. Човек, няма се плана Постави, да Game Explosive, постави ми го. Его. И е на фарми. Давай. И имаме Затвори го вътре. Имам око на паяк и две... Окото ще ти трябва, човек. Окото ще ти трябва. Не го хвърли, то започнати. Ето Спайдер Ай. Я, чакай малко, я дай да го пудрам вътре. Аре, Боби! Не съм я затворил. Аз Затворме. Зомби! Сега ще го нападна. Това зомби. Това зомби да приеме, че ще го параме обаче. Кой е сложил стълба точно тук да се качват работите при нас, бе? Извинявай. Гуптовци. Не ми това. Опа, на фарми. Бейби, Имам камена лопата. Бебе зомби ме уби! Бебе зомби ще ме убие, хора, помощ! Абе, да, знаеш какво е бързо? Да, много бързо, човек, бягай. Бягай това нещо. Бейби зомбито! Чакай, ми трябва да се там. Пази се, то ти иска газу. Пази се, иска ти газу. Пази се, човек, още, давай, почти човек. Помощ, то ме нафарми! Затворих зомбито. Прасето е затворено, хора. Затворих прасето, има си прасе. Остави го там, дете го пиете! Не бе, убих зомбито само. Защо скачаш вътре? Айде, вижте! Защо? Спокойно, бе, Саше! Ей, Гучо! Сега трябва да го щупиме това, бе! Човек, сега оставете го вътре. Мале, аз съм на път да си иде. Чакай, пази, сега ще го направя широко. Не знам какво се правиш, мите, ама аз трябва да си купа. Добре. Аз па да си купа. Първо копай долното, човек. Първо долното копай, за да не може да избяга. И след това горно. Абе, аз тук ще изкопая няколко дървета. Ама защо скачам? За да се има дърта. И сега пак ли ще го... Ето бе, ето сега вземах 4, пък щупих 2. Game Explosive. Where are you? Колко дървета имаме? Много, аз имам 3. Просто още едно пръсто. Охо! Човек, ако е женско, знаеш как ще ги разбира? Няма да може, ама то няма значение. Няма да можем да го докараме, хора. Знам как, Боби, загради го. Само да загради. Аз виждам пиленце. А не? Хора, ако знаете аз какво виждам? Няма проблем, ние така ли, че то не е Аз какво намерих? Бебе овца. Видяхме го попадне. Не, дей оставя да чакам. Да, тя сега ще яде. Вътре ли съм? Не, само едното, две
Аз сега ще изчакам. Вие знаете ли с какво се размножават прасетата? Да. Да, или картоф. Но трябва да се намери с цяло първо. Ябълка може ли? Не. Аз чакам овцата да Прасетата от порасне. кога ядат ябълки? Те ядат ябълка. Вау, това не го знам. Уизи не го убивай, Уизи не го убивай. Това е пълно силдове, човек. Има силдове. Не знам, аз убивам прасе. Не е вкусно. По-добре да ни даде месо. Айде, месо. Мръвка. Да, взех мръвката. Бебето овцата. Сега ще я изчакам да порасне. Някой има ли кирка да ми обслужи? Да, обаче не съм наблизо. Имаш ли кирка да ми дадеш? Кирка, не, нямам. Аре, пораствай по-бързо, бебе, такова. Имам кирка, ма тя е за мен. Сега ще копам, ще копая. Хора, виждам шугъркейн. Виждам шугър. Вземи го, бе. Трябва ни... Тук е едно странно, ще селото. Хора, мене овцата май ме следва. Да. Май ме следва. Нека те следва, човек. Битко, бе. Не ме следва. Ако те следва най... Хора, имам едно семенце. Ей, аз мога да направя кирка, бе, аз съм много зле. Чак сега ще направя кирка. Аз вече имам доста кама. Имам една вълна. Аз си направих две Не кирки. ме оставя. Някой има ли болмил, хора? Хора, болмил. Аз имам един болми. Супер, супер, хора. Значи, привличам кокошки към къщата. Давай. Това е окей. Кокошки. Чакай, Това е аз nice, отивам просто с окей, това е кирката да nice. копая камък. Те болмил ли? Не, обаче с болмил ще посадя семето, ще направим жито и ще привлечем овцата. Емо, идвам, чакай. Емо, къде си ти? Оставя овцата да ме жира с тебе. Но изчакай, бе, тя просто ще намерим. Качвайте се, филунгери качи. Можете ли се качите? Добре, сега ще я заграда. Качвайте се. Идат с двете пилета, хора. Хора, изкачиха планината. Те се качат по-добре от мене, хора. Аз посих една пиля веднъж. Пилетата се ядат. Да се бияхме, нали? Сега хора, не ги бийте, те ме следват. Не ги бийте, те ме следват. Аз отивам да отрепя правото. И аз идвам. Не ги убивайте! 200, не ги убивайте, хора! Ще ги привлечем тях. Оставете кравите ми, да ги убивам. Аз отивам да дам болми. Хора, някой единия да отива да търси айрон. Ще болмил имам 6. Добре, а обаче чуй, единият трябва да отиде да търси айрон, за да сипем в вода да посадим семената. Кой идва с мене на... Или не. Отиди сам, човек. Само отиди. Гемекс този климат. Гемекс Вътре има столове, там и седне. Не. Не сме тук, добре. Гемекс този в мината. Гемекс този ще забие в мината от ноги, както беше в миналия. Да, аз няма да отивам. Абе, аз се в мината. Отивай. Отиваме да седна там. Нали се бъде? Не, ударих овцата. И чакай малко, първо ни трябва вода, после... Мате, не ме бърка вече за овцата да умира. Да отворя ли това? Не, човек, да можеш да привлечем. Абе, какво ще привлечем 5 Шито, човек, часа? шито. Трябваше да убиваш. Няма проблем, няма проблем. Знаете ли какви нерви ми причини тази птица? Кошките. Хора, кошките. Аз качам долу и те да скочат с мене. Идвате ли? Айде, кокошки. Айде, кокошки ли? Ето. По-добре да привлечете кокошките, аз трябва Скочиха, привляках ги. Сега си махни. Давай сега. Махнах ги. Бит, път! О, това беше напусан. Готово. Хора, имаме си кокошки, имаме си прасунгери. Хора, сега привличам кокошките, ще разделим прасетата от кокошките. Ще си направим отделни. Фермичка. Да, отделно. Давай. Ей, виждам една кокошка в далечината, елате да я привлечеме. Те са цели две. Нямам съмнение. Нищо, те нашите две ще ни стигнат да се Ама ни разведат. трябват още две, така ще е по-добре. Не! Прасето избяга! Авария, прасето избяга, повтарям, авария, прасето избяга! Не го чупи, човек! Ще ни трябва да експи! Боби, спасявай се! Спасявай се, Боби, спасявай се! Давай, бързо! Зад те, готов ли си? Имаме Скачи, пилешко месо за вечеря. хайде! Бързо! Благодаря. Ще имаме още 3 минути в клипа и ще го спираме, да знаете хора. Не знам, ама аз вече обилишко месо в мен. Айде, защо да не убиваме спонера? Той на поец. Защото ще си направим от него XP, хора. Но от него да спим.
От него ли не спим? Ама от него ще направим XP. Щупете спаунера с нещо. Не бива, не бива хора, не бива. Не, това е лошо. Не, ще направим XP за бъдеще и много стрингове. Ти защо падна вътре, не слабе? Не искам. Нищо бе, сега Ето, ще излезе. бегай бързо, бегай докато ги държат, но не я чупи. Спокойно. О, добре. А сега ще взема тук. Аз ще... Ти падна в другото. Знам, нарочно го направих. Аз отивам за пясък. Прасето точно си мислеше, че ще избяга. Да, найс. Отивам за пясък, за да направя какво. Вие знаете израза ядосното прасе. Като взема този пясък, ще трябва и следващ... О, Чакай, аз гледам често. Умирам целият пясък. Кой ма бутна? Ей, дишавай, що ма бутна? Бай ма бутна. Ей, глупчо, трябва да построиме стълбите, бе. Ето. Какво построи, бе? Ти си глупав, много бе. Убивам ги тук по експо. Хора, аз си да. Ида. Само не чупи спаунера. Не чупи спаунера. Паси от тук. Вие нали знаете, че не мога да направим спаунер на животни? Нали се сещате? Аз ще направя какво. Вие сте в тази земя. Аз ги убивам, бе, човек. Аз ги убивам страхотно. Правя ги на гъс. Правя ги на гъс, човек. И книга имаме. И всичко Правя ги на гъс. Пази се, Боби. Пази се, go away. Аре, 3, 2, 1, спираме лайк, сабскрайб, довиждане, чао! Чао! Хора, аз да спирам ли, защото не е задължителното ми е 15 минути. Ами, чао, хора.